И още нещо ми хрумна да кажа, може би заради това, което ти сподели. Нали, от всичките такива обучения, да кажем, когато съм преподавала по учебника Return, който знаете, че е основния по стогистопедия, там вече след обучението ми в чужбина видях, че няма мърдане, т.е. за да можеш да преподадеш 10 глави в рамките на 100 часа, ти просто нямаш много възможности за отклонения. И всъщност се налага доста да контролираш, доста да припираш, доста да си такъв в... Нали, все едно леко да прекъсваш някой, да кажеш да, благодаря ти, сега ще минем към следващия. И т.е. ти не можеш винаги да в един аспект държиш пространството да не се размие, защото ако оставиш всеки много дълго време да говори, нали, пък се отпуска се цялата енергия на комуникацията. От друга страна, обаче, пък има някои моменти, в които трябва да оставиш някой по-дълго време да говори, защото просто е важно, то се усеща се. И в тези групи по фасилитиране много често оттам аз спрях да правя това, нали, когато спрях да водя Return. След това започнах да водя, нали, авторски мои курсове и пак там много пришпорвах. Просто всичко е все едно така, както искам всичко, както е в плана, да нямат нищо изпуснато. Те да получат всичко, което е обещано от това, което е написано в рекламата на моя курс. Затова, за да могат да се чувстват, че са си платили за нещо такова, което трябва. Обаче, много пъти това означава да поемем едно чувство за вина. Това е пак от тези лирически отклонения, които не съм ги залагала да ги кажа днес, обаче ги чувствам за вярни. Много ми е ценно това, да, благодаря ти, много ме ценно. Така че това, което е най-важното е, нали, имаме списък какво трябва да преподадем или да направим в един час, обаче в момента, в който часа започне или групата започне да се сформира, ние забравяме за целия план предварителен и вече следваме енергията на групата. Защото много пъти се оказва, че групата има съвсем други нужди от прагматичните нужди да научи еди какво си. И това, което ние всъщност можем да фасилитираме между тях като взаимоотношения, като разрешаване на някакъв конфликт, като даване на пространство за изразяване, като профилактично състояние, те да не им се случи нещо, което примерно в тях е назряло някаква агресия и ние, давайки едно упражнение, детето примерно да изрази предварително емоцията си и ние след това да можем много добре да си преподадем урока. Тоест, ако ние ни дадем това профилактично упражнение, няма да може да си преподадем урока, защото детето ще ни изпълни целият процес с цялата група. Защото знаете, че едно дете, като е в газирано състояние, може целият клас да изгърми, т.е. цялата лодка. И затова всъщност ние и това обучение го правим, за да имаме достатъчно много неща в джоба, нали, in the sleeve, under the sleeve, с които ако усетим, че случва ми се на мен, имам задължително еди какво си трябва да направя, обаче аз искам т.е. виждам, че едно дете просто ще избухне след някакви секунди. И аз казвам, може ли, примерно, да нарисувате, направо или на всички го давам, или само на едното дете, да нарисуваш свободна рисунка, нали, и то детето започва да рисува. Това означава, че понякога ние няма да преподадем определени неща. И тук вече трябва да поемем едно чувство за вина. Това, което съм обещал и това, което те си мислят, че очакват, е съвсем различно от истинската им реална нужда. И тогава трябва да решим като едни силни характери, кое избираме. Ако изберем да следваме контрола и това, което сме обещали като план предварителен, обикновено няма да стигнем до крайната си цел. Тоест, това, което се опитаме да им преподадем, то няма да стане тяхно. Защото те ще имат някаква бариера и няма да може да успеем да влезем наистина в истински контакт с тях, за да може това знание да бъде дълбоко усвоено. Така че понякога наистина е по-добре да поемем чувство за вина, че ние не изпълняваме предварителния план, но всъщност се погрижваме за нашата група да има по-добри условия. И в следващите часове това, което те ще поемат, ще е 3 пъти по-голямо, отколкото ако ние се напъваме, нали, когато те имат бариера и отпор и ние се опитваме, нали, на всяка цена да направим това, което трябва и обещаното, планираното. Разбирате ми мисълта, нали? И тук вече всеки от вас трябва да се усеща според тялото. Тялото ни дава винаги отговор, кое е вярното решение. Ако усещаме супер съпротива и че работим само на мускул и е така се едно направо паем и се изкъртваме от труд и страшно много. Това как удари, да. Това всеки го знае. Точно там е момента да спрем. Както аз ви разказах вчера, просто спрях в този момент в университета и казах, вижте, говорим на български, казвайте от какво имате нужда.
И просто мълчах. Те, между другото, не можаха да разберат дали аз съм така добронамерена с това, какви са вашите нужди. Да, не бяха убедени и всъщност докато се убедат, че аз наистина няма да ги нападна, няма да ги накажа и така нататък, отне може би 5-10 минути едно такова като опитване на обстановката, как самите те ще ми се доверят ли, за да си кажат. Тоест аз смених тотално този урок, отиде на кино, нали, първия урок. Втория ми урок. Но заслужаваше си риска, защото се оказа, те после нали, ми казаха, ние нямаме друг час, в който ние опознаваме себе си по такъв начин. Ние всъщност разбрахме всичко едни за други в този час. Защото нали, аз постоянно им давам кой какво обича, някакви дискусии такива, които те щат, не щат, нали, им се налагаше да кажат. И всъщност това, че те успяха да се опознаят, им даде нали, тая свобода да започнат сами вече да са проактивни, да ми започнат те с презентациите, да ми подават те. Тоест, аз съм загубила едно време, обаче всъщност съм спечелила много друго време. И това не го казвам, защото някакво аз